вече може да смените цвета на очите си чрез рискована косметична операция, а в другия край на света пък заснеха най-голямата змия, намирана някога. Колко точно е дълга и защо не сме я забелязали до момента? Ще разберете в новия епизод на Clash News. Останете до края, за да видите как цял град живее в една сграда и защо изкуственият интелект на Google е расист спрямо белите. Хутите прерязаха подводни интернет кабели. Известните бунтовници от Йемен, хутите или познати още като хусите, за които все по-често чуваме, изпълниха заканата си да прережат подводни кабели в Червено море, доставящи интернет. Те унищожили 4 от тях и тотално спрели комуникацията между Саудитска Арабия и Източна Африка. Ако продължават така, ще предизвикат поражение върху 17% от световният интернет трафик, водещ до сериозни финансови загуби. Хутите могат да прекъснат комуникацията между цели континенти, тъй като Йемен и Червено море се оказват ключови магистрали за пренос на данни. Ремонтът ще отнеме най-малко 3 месеца и то при огромен риск от терористични нападения от хутите. Телекомуникационните компании срещат трудности да намерят фирми, съгласни да извършат ремонта при тези условия и рискът от екипите им да бъдат нападнати. В края на 2023 година, ако си спомняте, хутите започнаха да отвличат търговски кораби, за да подкрепят палестинците в Израел. Египет, който търпи огромни загуби, защото корабите започнаха да избягват Суецкия канал, помоли хутите да нападат само израелски съдове, да не закачат другите. Но май така или иначе, хутите се преструктурират към цифров тероризъм. Учени откриха най-яркият обект във Вселената. Квазар, захранван от масивна и бързо растяща черна дупка, е най-яркият обект в познатата ни Вселена. Квазарите се считат за светещи ядра на древни галактики. И този тук специално е наречен J0529-4351 и е толкова далече от нас, че светлината му е пропътувала 12 милиарда светлинни години. Черната дупка поглъща маса, равняваща се на нашето Слънце всеки божи ден и е около 17 милиарда пъти по-голяма от нашата звезда. Невероятният темп на растеж води до огромно освобождаване на светлина и топлина. Затова квазарът е, забележете, 500 трилиона пъти по-ярък от нашето Слънце. Ослепителното излъчване се дължи на акреционния диск на черната дупка или пръстена около нея, в който се събира материалът за изяждане. Смята се, че температурата на квазара е 10 000 градуса по Целзий и има ветрове, които са толкова бързи, че могат да обиколят Земята в рамките на една секунда. Диаметърът на акреционния диск е около 7 светлинни години, т.е. най-големият известен досега. Квазарът, между другото, е бил видян за пръв път още през 1980 година, но не е бил разпознат като такъв. Елемент 115. Преди няколко години към Менделеевата таблица е добавен нов елемент под номер 115, наречен московий, който се оказва по-специален от другите. Получил е такова име, защото е синтезиран за първи път в Русия през 2003 година в съвместен екип с американци. Специфичното при него било, че когато е изложен на радиация, около него се появява гравитационно поле. Московият е синтезиран в лабораторни условия и не може да бъде срещнат в природата. Той е сред най-тежките радиоактивни метали и е изключително нетраен. Съществуват мнения, че московият е известен в определени среди, в това число власт имащи, още от средата на 20 век и е извлечен от летящи чинии на извънземни. Но правителствата крие ли тази информация от обикновените хора? Уфолозите, сред които Боб Лазър, известен с работата си в зона 51, твърди, че този елемент е в основата на антигравитацията. Той разказва, че е извлечен от извънземни летателни апарати и че московият се явява като тяхното гориво. Най-интересното е, че Боб Лазър съобщава тези данни още през 1989.
т.е. години преди да бъде синтезиран в Русия. Елемент 115 официално е прибавен към Менделеевата таблица чак през 2015 година, след множество проблеми и опити да се прикрие. С ето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Изпишете го в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е. Благодаря ви за което, иначе промокода Zardes си остава The Clashers. Цял град в един блок. Как ви звучи цял един град да е поместен само в 14-етажен блок и всеки един жител да изкарва живота си в него? Невероятно, но пък факт. Градчето се намира в Аляска и се нарича Уитиър, а блокът се казва Кулата Белич. Цялото население на града от 218 жители живее в 14-етажната сграда. Мястото е било военна база на американската армия и е построено от нея още през 1956 година. До градчето се стига през специален тунел и е обградено от всички страни с планини. В блока те си имат всички необходими условия и при желание те могат да изкарат целия си живот в него, без дори да излизат. Имат си два магазина за хранителни стоки, перално помещение, училище, пощенска станция, полицейско управление, както и детски площадки. Като всеки един град, и този си има кмет, чийто кабинет също е в блока. Жителите на Уитиър са християни и затова си имат църква. Тя е разположена в мазето, а кръщенетата се извършват в надуваем басейн. Само училището се намира извън Кулата Белич, но до него се стига по специален подземен тунел, за да не мръзнат децата 30-40 метра по пътя. Хората там живеят като едно голямо семейство и не се налага да напускат сградата често. Най-населената сграда в света. Когато прочетох историята от предната точка, се запитах коя е сградата с най-много хора в света. И след кратко Google търсене, открих една доста страховита такава. Това е Regent Building в Китай, която е дом, и сега внимавайте, на около 20 000 души. Сградата във формата на S има 39 етажа, висока е 206 метра и в нея, подобно на градчето от Аляска, също си има всичко. Толкова е голяма, че хората живеят и започват семейни бизнеси в нея. Имат си ресторанти, магазини, салони за красота, басейни, училище, клиника и каквото се сетите. Миналия месец нашумя с няколко видеа в мрежата и естествено веднага се родиха легенди, че в нея има деца, които никога не са я напускали. Реално тя е дом на млади хора и семейства, а не сборище на бездомни, както аз първоначално си помислих. Фермерските протести стават ожесточени. Вместо да затихват след някои отстъпки, фермерските протести в Европа стават все по-ожесточени. Производителите смятат, че трябва да получат още предимства по зелената сделка, ограничения на вноса на чужди стоки, както и още данъчни облекчения. За целта земеделци от много държави се събраха в Брюксел и стана страшно. Освен че блокираха централни булеварди, палеха гуми с слама, мятаха бутилки с яйца, този път влязоха и в остър конфликт с полицията. С трактори и друга тежка техника пробиха блокади и хванаха униформените неподготвени. Ситуацията стана толкова напечена, че се наложи властите да използват водни оръжия. Фермерите продължават безотказно да блокират пътища в Централна Европа, че дори последно затвориха и пристанището в Антверпен. При предишни протести, както ви показахме, френските им колеги поливаха с фекални води обществени сгради. В Полша пък фермерите нападнаха влак с 160 тона украинско жито, което изхвърлиха на улицата, въпреки че минаваше транзитно през страната. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните новини. Процедура за промяна на цвета на очите. Хората вече могат да сменят цвета на очите си чрез опасна медицинска процедура, която обаче напоследък нашумява. Става дума за естетическа кератопигментация,
която представлява операция с лазер, правещ много малки дупчици в роговицата. Именно през тях се инжектира пигмент, покриващ естествения цвят на очите, без да го премахва. Процедурата е позната още като татуировка на окото и е перманентна. Т.е. един път смениш ли си цвета на очите, връщане назад няма. Страничните ефекти, както се сещате, са много и са опасни, като най-страшното е ослепяването. Вече има случаи на хора с намалено зрение, като дори понякога се налага трансплантация на роговица. Най-страховитото, според мен, е, че цялата процедура се прави в пълно съзнание, докато ти държат клепача отворен. Всичко отнема около 30 минути и струва най-малко 20 000 лева. Ако ви се вижда много, като за начало, може да смените цвета си само на едното око. Трябва да знаете, че още не е одобрена от институциите заради високият риск от слепота. Откриха най-голямата змия. Това страшилище на вашите екрани е новооткритата и вече най-голяма змия в света. Тя е документирана наскоро в дълбоките амазонски джунгли като северна зелена анаконда. Дълга е 8,43 метра, тежи 227 кг, а в диаметър е колкото автомобилна гума. Главата й, както виждате, е с размерите на човешка глава. Представете си само за какво чудовище става дума. Въпреки това, някои от учените изобщо не се притесняваха да плуват редом с нея. Видът е обособен в резултат на работата на 14 учени от 9 държави. Северните зелени анаконди обитават Венецуела, Суринам и Френска Гвиана и въпреки, че се води като анаконда, генетично двата вида имат някои съществени разлики. С тези наистина ужасяващи размери, аз се чуда как до момента не са я открили. Но това е поредното доказателство, че има още много какво да видим в Амазонка. Този вид змии е вече в листата на застрашени животни. Изкуствен интелект на Google показва само цветнокожи хора. Наскоро Google беше обвинен в расизъм срещу бялата раса и фалшификация на историята, тъй като чатботът им Gemini започна да не показва представители на европеинната раса, особено когато става въпрос за важни исторически събития. Например, бащите основатели на САЩ са показани като африканци, а образът на войник от Третия райх е изобразен като азиатска жена. В опит за създаване на портрет на американски сенатор от 1800 година са показани отново афроамериканци и индианки, въпреки че първата жена сенатор е бяла. Дори един вече бив служител на Google посочи, че е много трудно да накараш Gemini да покаже бели хора. Google се извини на потребителите за допуснатите неточности в изображенията и обеща да ги поправи. Не се знае как изкуственият интелект е достигнал до този расизъм срещу бялата раса, но стана обект на много подигравки. В случай, че постоянно искате да научавате такива интересни новини, то абонирайте се за канала, а пътешествениците сред вас могат да погледнат книгата ми «50 невероятни места в България». Не, има някои наистина райски кътчета от нашата родина. Налична е по книжарниците, както и онлайн. Линкче долу в описанието. Благодаря ви! Почина господарят в сянка. Много сме чували за семейство Ротшилд, които са направо династия, контролиращи много световни банки. Те някак си успяват да запазят живота си далеч от публичността и това, както се сещате, ражда някои доста интересни конспирации. Според някои източници, империята им се оценява на над 1 трилион долара и цели правителства са в краката им. Както стана ясно обаче преди около седмица, дори и тези пари не могат да ти купят безсмъртие. Както разбрахме, Джейкъб Ротшилд почина на 87 годишна възраст. През годините семейство Ротшилд финансират през банките си индустриализацията на Америка, двете страни на повечето военни конфликти и подпомагат създаването на израелската държава. Той сега оставя сложно и много властно наследство на четирите си деца. Да видим как ще продължат завета му. Северна Корея въоръжава Русия.
Може да ви звучи неочаквано, но Русия води войната в Украина не само с продукцията на собствения си военно-промишлен комплекс, но и с внос от Северна Корея. По данни на Южна Корея, от юли миналата година режимът на Ким Чен Ун е изпратил около 6700 контейнера с боеприпаси. Според Държавния департамент на САЩ обаче, контейнерите са над 10 000 и то само през последните няколко месеца. И Русия, и КНДР отрекоха естествено, но пък обещаха да засилят военното си сътрудничество. Най-интересното е, че Москва не плаща с пари на Северна Корея, а с хранителни доставки. Пак според южнокорейски данни, северният им съсед е получил с 30% повече контейнери с храна, отколкото е изпратил с оръжия за Москва. Общо взето, странно сътрудничество, но да видим какво ще излезе. Устройство за четене на мисли. 5 години преди Neuralink на Илон Мъск, ето това момче изобрети устройство, което да чете мисли без импланти и чрез него да разполага с цялата налична информация на Google. Момчето се казва Арнав Капур и обяснява, че устройството му може да транскрибира думи, които потребителят вербализира мислено, без да говори на глас. Той направи демонстрация пред света, като водещият го попита кой е най-големият град в България и какво е населението му. What's the largest city in Bulgaria and what is the population? На екрана се появяваха мислите на Арнав, с които той без да говори запитваше Google. След това дава правилни отговори на всички въпроси. София, 1.1 милион. That is correct. Младият изобретател стана изключително популярен и дори спечели награди. Изведнъж обаче Арнав изчезва заедно с изобретението си. Той не е активен в социалните мрежи, а от устройството му няма и следа. Какво се е случило и защо нещо с толкова много потенциал потъва в дън земя? Междувременно Илон Мъск имплантира първия чип и пациентът му вече може да контролира мишка с мислите си. Apple кенсалират проекта си за автомобил. След изхарчени над 10 милиарда долара и 2000 работни места, изглежда, че американският тек-гигант ще спре проекта си за Apple Car. Това трябваше да е най-голямото начинание на компанията и черешката на тортата в кариерата на Тим Кук, но очевидно няма да се случи. Иначе колата трябваше да е електрическа и автономна, както и да е пълна със свързаност към другите продукти от екосистемата на Apple. От компанията, естествено, не дадоха никакви обяснения защо това се случва, но пък анализатори откриха нещо интересно. Apple ще вложи огромни ресурси в разработката на ново поколение изкуствен интелект, който да внедри в продуктите си. По думи на вътрешни хора, ще е нещо голямо и невиждано до момента. Палец нагоре, ако днешните новини са ви харесали. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка е там горе. Пък ако ви се гледа някое друго интересно видео, цъкайте на правоъгълничето под нея. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!